екипа на In Your Hands. Искаме по интересен и различен начин да ви поздравиме за този уникален празник, 3 март. И както добре знаете, на 3 март ние празнуваме нещо, което има две страни. От една страна празнуваме своята благодарност към нашите освободители, Русия, а от друга страна трябва да отбележим, че ние, българите, сме дали немалка част за свободата си. Така че това, което искаме да направим трябва да отрази и двете неща. Благодарността ни към Русия и признателността към тези българи, които са направили много за свободата ни. И тъй като ние имаме своите начини да се поздравиме, искаме да го направим с една история. История, която по най-добрия начин демонстрира тези две уникални неща, свързани с този празник. Така че, ако позволите, нека да ви разкажем една история. Когато руските части преминават от другата страна на Стара планина, напредването става все по-трудно и все по-кръвопролитно. Причините за това са простички. Логистичните вариги на турската армия са много по-добри и по-къси, а от друга страна турските части са все по-големи и все по-добре въоръжени, знаейки какво следва. Затова напредването по подбалканските линии е изключително кръвопролитно. Тежките битки при селата Мечка, Петрич и Поибране си казват своето. В тях се губят много от елитът на руските части. Затова, когато на командващия авангарда на руската армия генерал Дендевил се докладва, че приближаващия негов авангард посока Панагюрище срещу себе си почти не е останала турска войска, той е изключително учуден. Защо? Защото руската армия има донесения, че около Панагюрище е струпан изключително силен корпус от почти 30 000 турски войници и то командвани лично от големия забележителния стратег Сюлейман Паша. Затова той е бесен и веднага извиква своя адютант, капитан Галперт, за да му докладва какви са тези глупости в писмото, което държи. След малко капитан Галперт влиза и тропа стоковете. Генерал е бесен, веднага показва това писмо и казвам: господин капитан, какви са тези глупости? Ние знаем, че пред Панагюрище има силни турски части и то командване лично от Сюлейман. Тук ми казвате в това писмо, че турците са отстъпили, Сюлейман вече го няма и са оставили само някакви защитни части около Панагюрище. И Панагюрище е оставено за да бъде нападнато без каквато и да е защита. Капитанът веднага козирува и казва: напротив, господин генерал, донесението е изключително точно. Български, как да кажем, герой открадва това куриерско писмо от турска куриерска чанта и ни го доставя на предните части на фронта. Тогава генералът буквално е бесен. Казвам: господин капитан, продължавате ли да вярвате на българите? Не си ли спомняте какво стана при селата Петърч, при Мечка, където загинаха генералите Каталей, генералите Философ, точно заради грешни сведения на българи? Знаете, българите неведнъж ни предадаха в тази война. Къде притиснати заради заловените им семейства, къде заради пари? Тогава капитан Галперт простичко казва: аз на този българин му вярвам. И нека да ви разкажа защо. Този българин наблюдавал през последните дни раздвижванията около Панагюрище. Толкова искал да види родното Панагюрище свободно. Той си спомнял кланетата и тежките му пожарявания, които се случват веднага след априлското въстание, че просто искал да види своето Панагюрище отново свободно. Наблюдавал как турците се оттегляли, наблюдавал речта при напускането на Сюлейман на Панагюрище и знаел, че по всякакъв начин трябва да докладва за това оттегляне на нас. Но нямало доказателства. Затова започнал да наблюдава Конакът, където малкото останали офицери заседавали. Една нощ му се сторило нещо изключително. Цяла нощ светила лампата на Конакът. Заседавали малкото офицери. На сутринта той цяла нощ изкарал, наблюдавайки какво ще се случи, и на сутринта изкочила невероятна възможност. Турски куриер излязъл, сложил писмото в куриерската чанта, тя пък в дисагите на коня и малко преди да се качи на коня, българинът видял в това невероятна възможност. Приближил се и предложил на турския куриер да му напои коня преди дългото пътуване. Агата веднага му дал коня, а той, възползвайки се от това нещо, скочил на седлото и пробегнал. Турски куриер веднага открил огън, но някакси успял да се измъкне българина. Но това събудило войниците в Панагюрище, които започнали да обстрелват нашия герой заедно с коня, който само че завирайки се по малките улички, минавайки през кълдера му, успял по някакъв начин да се измъкне от стрелбата на войниците. Но това събудило окопите и войниците, които стояли около Панагюрище, които открили преграден огън към коня
и неговия ездач. Но някакси, успявайки да прескача окопите и телените ограждения, той успял да се измъкне, където бил пресрещнал от моите санкт-петербургски гренадири, и писмото е пред вас. Генералът казал: господин капитан, аз май все повече почвам да ви вярвам, но искам да доведете този българин лично да го разпитам, за да се убедя в истината това, което казва. Излязъл капитана и след малко се върнал с 13-годишния Никола Радев Михлюзов. Представил капитан Галперт малкия Никола, Коленка, както той казал, и казал: той видял как неговия баща само преди няколко години бил убит при кланетата, при потушаването на Априлското въстание. Искал да види родното Панагюрище свободно. Не можел да язди кон, затова през цялото време се държил за гребета на коня, а опитният боен кон всъщност той измъкнал малкото детенце, който през повечето време просто правил всичко възможно да се задържи на коня. Така Никола Михлюзов донесъл писмото при вас, господин генерал. Генералът вече нямал аргументи. Веднага извикал неговите офицери и направили разстановка за това как ще бъде превзето Панагюрище. Лично донските казаци ще напреднат заедно с аталаите си и ще превземат Панагюрище. Атаката ще бъде яростна, типична казашка атака, която да не остави шанс на малкото турци. След като раздал задачите, генерал Дендевил се обърнал към малкия герой и казал: а сега, Никола Радев Михлюзов, може ли аз, генерал Дендевил, командващия авангарда руските войски, да имам честта да обядвам с истински герой? И малкия се разплакал. Очудил се генерала, защото това не било плач на развълнувано дете, а това било плач на разочаровано дете. Попитал капитан Галперт, който говорил български: защо плаче малкия? Защо плаче Коленка? След като разпитал капитан Галперт малкия, се обърна и казал: господин генерал, малкия каза следното: чичкото, т.е. вие, пратихте войниците да освобождават моето родно Панагюрище, а мен ме оставихте тук. Толкова искам да го видя свободно, моето Панагюрище. Тогава генералът, затрогнат от думите на малкия, заповядвал настъплението да спре с едно денонощие. Лично викнал щабния шивач и тихичко на око му наредил нещо. Обърнал се към Коленка, генерала, и казал: настъплението ще спре с едно денонощие и ти обещавам аз, генерал Дендевил, че ти ще си от първите, които ще влязат в свободното Панагюрище. Никола Радев Михлюзов. А какво се случило след едно денонощие, когато преснените казашки аталаи напреднали, малцината турци веднага отстъпили и се отишли към Татар Пазарджик и към Пловдив, избягвайки от Панагюрище, излезли панагюрци да посрещнат освободителите. Излезли с кмета, с попа, с знамената на църквата, с хляб и сол. Но нещо странно се случило. Когато почнали да идват конете, българите очаквали да бъдат големци, богатирите да са огромни хора, а водачът на богатирите изглежда от дребничък. Леко смешно се клател на седлото, на малкото му конче, не изглеждал като човек, който си представили за освободител. И когато вече поприближили, някой от тълпата посрещачи извикал: ама този с казашката униформа, първия, който крачи, който води освободителите, е Никола, синът на Рад Михлюзов. И да, първият човек, който ще влезе в свободното Панагюрище, облечен в уникална донска казашка униформа, ушита за 24 часа от щабния шивач, е освободителят на Панагюрище. Никола Радев Михлюзов. Някакси от само себе си, от устата на посрещачите, от устата на панагюрци, почнала една песен. Пустите клисурци станали московци, а панагюрци донски казаци. Дано ви хареса тази история за освободителите руснаци и за освободителите българи. И трябва да ни замисли дали ние, съвременните българи, имаме нещо от онова, което е имал Никола Михлюзов. Защото всички ние днеска сме родолюбци. Лоялни сме към тази земя, към нашата родина България. Но ангажирани ли сме? Готови ли сме да направим нещо изключително? Защото има разлика между това да си лоялен, да си родолюбец и да правиш нещо. И това е нашето просто послание, разказано през тази затрогваща история. В нашите ръце е да бъдем нещо повече от родолюбци. Благодаря ви.